Аско 9.6, знаете, най-добрата автокъща в България. Заповядайте при нас, София, Ботевградско шосе, номер 300, за да си изберете от нас кола, да ви дадем с гаранция. А днес ще ви представя едно мерцедесче, един страхотен SUV. Това е GLC 220 AMG пакет от 2021 година. Сега ще ви покажа колата, а след това и за нашия собствен лизинг. Идвайте с мен! Ето ни в тази красота вътре, да видите за какво става въпрос. Един страхотен дигитален километраж, виртуален кокпит, наистина няколко варианта за стилове на дисплея. Имаме и няколко варианта, може навигация, може оборотомер, може в момента колко имате разход, моментния разход, борд компютър, както се казва. Така че наистина много е красиво вътре, 2021 година, да не забравяме. Волана AMG уникален, наистина това го слагат на S-класите, така че този волан струва много пари. Много пари и наистина си заслужава. На него имаме дистроник, както и бутони за навигацията, може да навигираме от волана. 360 градусова камера, два ключа, ето заповядайте да ги видите. Airmatic въздушно окачване, CarPlay. Само да ви кажа, навигациите има невероятна резолюция. Все едно телевизора вкъщи. Елате да видите. Заслужава си. Бурместър озвучаване, както и много екстри. Елате да погледнете колата, да направим един тест драйв. Ако ви хареса, да я закупите с нашия собствен лизинг или ако вече решите по банка, както си прецените. Сега ще ви покажа задните седалки, да видите колко място има и продължаваме. Ясно е, за място всеки път говориме, всеки път ви казвам, че аз съм 1,90, имам място колкото искате, видимост напред, видимост страни, защото са много готини прозорците, големи са, вижда се абсолютно всичко. Пак ви казвам, резолюцията на мултимедията е страхотна, може да си гледате YouTube или телевизия през CarPlay, което става страхотно удобство за пасажирите. Искам само да ви кажа за салона, който е алкантара с кожа, наистина доста е запазен за годините си, като нов, а за задните седалки все едно никой наистина не се вози в тази кола. Сега ще ви покажа багажника и действаме. Знаеме ги GLC-тата, електрически багажник, доста място има. Имаме и кора в случая, което вече е рядко. Има хора в Европа, които си свалят и кори и не знам си какво, така че в момента е екстра. Има доста багаж, както имаме още едно отделение, може да слагате още повече багаж. Падат седалките, имаме бутони за седалките, както и за Airmatic-а, дига се, сваля се. Ако трябва да товарите нещо по-тежко и ви пречи, трябва да дигнете или да свалите колата в случая. Така че, за мен лично, идеален семейен автомобил. Идвайте сега да ви покажа и сърцето. Айде с мен! Двойка дизел, 194 коня, новия мотор, Евро 6, разбира се, 9 скорости, изключително перфектно състояние. Колата заповядайте с гаранция, обслужена от до. Така че заповядайте, очаквам ви, София, Ботевградско шосе номер 300. 7000 евро, първоначална вноска, специални цени. В момента всичко ни е намалено, цената на автомобила, както и оскъпяването при лизинга. Лична карта, шофьорска книжка, идвайте при нас, специални цени, заповядайте. Няма да повярвате за какво става въпрос. Така че, очаквам ви. Чао от мен, до скоро!